Здравейте, гледате борсовата информация по AgroTV, подготвена за вас от Алеко Дянков, аз съм Петя Пенчева. В първите часове на вчерашната търговия в Париж цената на пшеницата падна до рекордно ниското ниво от 207,50 евро, но в последните минути, когато интересът се повиши, курсът се покачи и мартенския контракт приключи с плюс 1,75 евро до 212,50 евро. Обратът беше предизвикан от развитието в Чикаго, където хлебното зърно добави 6 цента и 1 четвърт до 601,50 евро за бушел. Останалите контракти и на двете борси затвориха на червено. При днешната предборсова търговия пшеницата в Чикаго е с плюс 2 цента и 3 четвърти до 604,25 долара за бушел, но царевицата от мартенския контракт губи 3 четвърти цент до 446,50 долара. Юлските фьючерси на овеса остават на 373,50 долара, а оризът от септемврийските доставки се търгува за 15,42 долара за 50 килограма. След като приключиха сесията с отрицателен резултат, мартенските фьючерси на соята с плюс 1 четвърт цент до 1203,50 долара за бушел, а цената на соевото масло се покачва до 45,60 долара за фунт. Мартенското соево брашно добавя 90 цента до 362,60 долара за тон. Днес котировките във френската столица започват около нулата. По обяд мартенските фьючерси на пшеницата добавят 50 цента до 213 евро за тон, а мартенската царевица поскъпва с 75 цента до 181,50 евро. Рапицата от февруарските доставки е с минус половин евро до 422 евро. На селскостопанската борса в Ешборн за 1 тон безмаслено сухо мляко от февруарските доставки се искат 2560 евро. 1 тон масло с доставка през същия месец се продава за 5150 евро, а цената на 100 кг априлски картофи за преработка е 37 евро. И днес цените на петрола вървят нагоре. Към 12.30 българско време американският суров нефт добавя 57 цента до 74,39 долара за барел, а сортът Брент се продава за 79,29 долара, отчитайки плюс 59 цента. По обяд природния газ на нидерландската виртуална борса TTF струва 29 евро и 18 цента за мегаватт час, което е плюс 19 цента. Това беше всичко от днешната борсова информация. Останете с програмата на AgroTV.